Привет от прекрасен Котор. Днес набързо ще преминем през Стария град, защото сме по работа тук. Влизаме отново през Южната порта. Те всъщност са 3 врати за по-добра отбрана. Много е шумно, винаги има много хора. И котките, разбира се, те са на почет, знаете вече. Ако не, вижте предното филмче за Котор и там ще разберете повече. Един вътрешен двор на Котор. Характерен за мястото, както и това, че и тук, както в Перас, както в Будва и във всички стари градове, всяка къща си има име. Всеки палат. Табела стои на всяка сграда, на която е написано името и кога е построена. Тези къщи, палати, са принадлежали на богати аристократи. Строени са в периода 12-16 век, но пребъдват във времето. Ето е часовниковата кула, точно срещу морска порта, която всъщност е и централна. И от тук ще излезем и ви казваме чао до следващия път.